Никога не комбинирай тези добавки по този начин, защото може да си навредиш. Желязо и калций. И двете използват едни и същи канали за абсорбция в червата, но калцият има по-висок приоритет и затова потиска усвояването на желязото. И ако приемаш и двете заедно, разделяй ги с поне 4 часа. Колаген и лекарства за киселини. Колагенът се разгражда в стомаха при наличие на достатъчно киселина, а лекарствата за киселини намаляват това ниво драстично. В резултат колагенът не се разгражда и не се усвоява. Затова трябва да има поне 3 часа между приема ти. Омега-3 и аспирин. И двете влияят на кръвосъсирването и по-отделно могат да са полезни, но заедно повишават риска от кръвоизливи, особено при хора с стомашни проблеми или чувствителни капиляри. Витамин D и магнезиев оксид. Витамин D не може да се активира в тялото без достатъчно магнезий, но ако приемаш най-слабо усвоимата форма, а именно магнезиев оксид, той почти не се усвоява и затова, ако искаш ефект, комбинирай витамин D само с магнезий и глицинат. Последвай ме за още полезна информация.